Oui, добър ден. It's a great pleasure to be back. Добър ден. Голямо удоволствие да бъда отново в София. Това не е първото ми помещение в този чудесен град и в тази страна, тъй като съм бил тук и когато бях премиер на Люксембург и бях тук по време на кампанията за европейските избори заедно с добрия ми приятел Бойко. Бих започнал с благодарност към него за извънредното качество на неговото приветствие. Искам да благодаря на България за гостоприемството през последните два дни. Всъщност това е 50-то посещение на заместник-председатели и на комисари след началото на нашият мандат. Онези от вас, които пишат, че ние сме затворени в Берлемон, нека да знаят, че ние пътуваме през цялото време. Понякога имам впечатлението, че комисарите са повече в държавите членки, отколкото в Брюксел, но някои от вас продължават да пишат, че ние не говорим с хората, че ние не отчитаме чувствата на националните парламенти, на социалните партньори, но ние имаме 50-то посещение в България сега. И това ясно показва, че много внимателно готвиме този специален момент, тъй като това е първото председателство на България в Европейския съюз. Аз следих подготовката не само на председателството, но също и на процеса на присъединяване на България към Европейския съюз. Толкова много години. И аз винаги съм се гордял, че аз съм този, който подписа в Люксембург присъединяването на България към Европейския съюз. Договорът за присъединяването на България. Аз обичам тази страна, харесвам не само премиера, но и страната. И някои кулинарни специалитети също така. Като шопска, луканка. И двете ми харесват. И се надявам, че по време на обяда ще мога да им се наслада. Аз се радвам на това, че планът Юнкер работи. И работи и в България, тъй като видяхте, че подписахме един договор, който е важен. И аз наистина поздравявам всички ни с това. Българското председателство се състоява в един ключов момент за Европа и за нейното бъдеще. И ние сме в голяма степен на едно мнение по приоритетите и за българското, и за австрийското председателство, което ще следва българското. Очевидно, ние ще обсъждаме финансовата перспектива. Комисията ще прави предложения. Това е още през месец май ще имаме развитие. И нашата грижа е работата да може да започне възможно най-бързо, за да не се повтори предишната процедура, когато съветът отдели твърде много време, докато стигне до споразумение, поради което финансовата програма не можа да бъде подготвена в разумен срок. За нас комисията от първостепенно значение е подобряването на свързаността и с Западните Балкани и по отношение на Турция. Няма съмнение, че Западните Балкани като държави са свързани повече помежду си, но ние искаме да свържеме и с останалата част от Европа. И комисар Оетингер днес каза, че в това отношение и бюджетът има своята роля и че ние не можем да се задоволим с 1% от БВП за европейския бюджет, а за 1,1 хикс. Това автоматично означава, че ще имаме едно повишение 1,1% и с това бихме могли да реализираме и мисии, за които комисията е говорила и преди това. Естествено, говорим за едно
разумно увеличаване на капацитета на европейския бюджет.